Представете си какво би станало, ако един ден всички хора изчезнат. Какъв ли би бил животът? Какви следи хората биха оставили след себе си? Как би изглеждал животът? Даже последен човек скрил се, избягал, все някога ще остане без храна и вода. И предполагам, че след това вие сами знаете какво следва. Хората отдавна са станали част от Земята. Но какво ще стане, ако един ден всички хора на нашата планета изчезнат? Представете ли си за такова бъдеще? Мислите си, че е невъзможно? Нима сте забравили, че съществуват глобални катаклизми, епидемии, страшни болести, войни и всичко това може да ни доведе към мисълта, че ерата на хората един ден може да приключи. Нека да си представим тази ситуация, в която в един миг всички хора са изчезнали от Земята. И какви следи би оставил човека след себе си? Нека да погледнем това фантастично бъдеще. Бъдещето на нашата планета. Бъдещето без хора. Един ден без хора. След изчезването на хората от Земята заради липса на работници и работна ръка, повечето електростанции ще престанат да функционират. В края ще изгасне всяка възможна светлина във всяка точка на света, но това няма да се случи навсякъде, понеже някои страни имат водно-електрически генератори. Например Хувър дам, който се намира в Западна Америка, той се захранва от водният поток. Подобни електростанции могат да останат без човешка намеса за няколко месеца, даже и година. Лас Вегас, която се захранва от станцията, може би ще остане единственото светещо петно, видно от космоса. Също за още дълъг период ще продължават да работят вятърните електростанции и слънчевите панели. Но когато настъпи моментът, в който вятърните станции ще се нуждаят от смазване и слънчевите панели ще се покрият с голям слой прах, тогава тяхната производителност ще започне да намалява. Метростанциите ще бъдат потопени в рамките на 36 часа, така че при отсъствие на хората електроенергията няма да може да функционира и да предпазва системата, която огражда метростанциите от грунтовите води с помощта на помпи. Една седмица без хора. Ако говорим за свят именно без хора, но с животни, то в началото домашните животни ще могат да пият вода от топящите се хладилници и да се хранят с остатъците на храна в него, но след известен период на тях ще им се наложи да напуснат домовете си в търсене на храна или ще останат по домовете си, но ще починат от жажда и глад. Цялата храна по магазините, ресторантите и хладилниците ще се развали. Тези животни, които успеят да избягат от своя дом, ще се втурнат в търсене на храна и в борба за оцеляване. След като електростанциите веднага спрат да функционират, веднага след тях ще се прекрати работата и на пречиствателните станции. В следствие мръсната вода от канализациите безпрепятствено ще започне да се слива с реки и езера. Водопроводните тръби също ще излязат от строя. Тръбите ще се разделят, а цялата вода, преминаваща през тях, ще започне да се изсипва по градовете. След известно време, след големият поток на водата, асфалта ще започне да се разрушава. Завинаги ще спре да работи знаменитият часовник Биг Бен, защото няма да има кой да го управлява. След като спрат да работят всички климатици и вентилатори, ще се разтопят скулпторите във всички вътрешни музеи по света. В атомните станции ще се изпари водата, която служи за охлаждане на оборудването. Това може да доведе до многочислени аварии и втори подобен взрив, като на Чернобилската атомна станция или Фукушима А1, след което ще бъде нанесен фатален удар към нашата екология. Един месец без хора. След един месец градовете, които са разположени под морското равнище, или градовете, които се защитават от реки и езера с големи язовирни стени, ще бъдат частично или напълно потопени. Например, язовирната стена в Ротердам няма да е особено полезна. Рано или късно ще се образува буря и водата ще затопи града. Всички възможни летища по света ще са изоставени, неподдържани и погълнати от самата природа, а корабите и круизните кораби ще бъдат потопени от топящите се ледници. Към този момент вече всички телефони ще са без батерия. 6 месеца без хора. След половин година без хора популацията на диви животни ще започне да расте и запълва изоставените градове. Малките представители на дивата природа, такива животни като койотите и рисовете, които избягват да се доближават до гъсти населени градове, ще започнат да се доближават в тяхната околност. След това ще се появят по-големи хищници – пуми, вълци и мечки. А например мишките ще изядат целият си запас и ще им се наложи да напуснат градовете.
Градовете постепенно ще започнат да приличат като острови или джунгли. В пукнатините по улицата, по покривите на сградите ще започне да расте трева, а храстите и дървените конструкции заради влагата ще привлекат вниманието на термити, мравки и други насекоми, които ще допринесат за разрушаването на дървото. До този момент всички риби, находящи се в аквариумите, ще починат. Хувър Дам ще спре да произвежда електричество вследствие от запушените канали. Лас Вегас ще се погълне в тъмнина. Заради скъсването на всички въжета, всички товарни кораби ще напуснат своите пристанища и ще се насочат право в открити води. Първата среща на голям кораб с мост ще помогне за неговото потопяване. След един известен период космическата станция също ще бъде унищожена, защото няма да има хора, които да регулират орбита й, заради което космическата станция постепенно ще се снижава към Земята, а станцията рано или късно ще падне на Земята и ще изгори, както и някои други спътници. 10 години без хора. Голяма част от градовете ще са покрити с растителност от трева, дървета, храсти. На червеният площад в Русия асфалта ще се покрие с голям слой почва, която ще е покрита с трева, вследствие площадът ще стане изцяло зелен. До това време всички акумулаторни батерии ще се разредят. Изоставените градове ще имат много щети от горските пожари. А например градове като Калифорния ще се окажат до такава степен затопени, че самолетите, разположени по летището, ще са смити от вълните и ще започнат да съпарят част от сградите, което ще приведе към разрушаване на града. 25 години без хора. Вашингтон ще стане блатисто място, а статуята на Линкълн, Парижската триумфална арка, дворецът на Бъкингамския дворец и други световни забележителности ще са напълно покрити от растителност. По улиците на изоставените градове ще се появят животни като лъвове, тигри, носорози и други животни, които са успели да се приспособят и да оцелят. Морската вода ще затопи такива градове като Лондон и Амстердам, а в други градове ще се окажат под огромен слой пясък. Руините на Теотиуакана напълно ще се покрият с растителност, а самата територия ще остане разпознаваема в течение на дълги години. По-голяма част от битовите предмети ще се унищожат от времето. Домакинските уреди, които ще са покрити с прах и ръжда, вече ще са неизползваеми. Обувките и дрехите ще изгният, а портретите, снимките, парите ще са изядени от микроорганизмите. 50 години без хора. Голям процент от дървените постройки или ще изгорят, или ще сгният, или ще са напълно унищожени от термитите. Ще започнат да растат дървета и растения в дървените и каменните сгради. Големите подпорни язовирни стени изцяло ще са разрушени заради големият наводнен участък. В много градове, разположени в зоната на сеизмичните разломи, например в Лос-Анджелес, могат да се случат ужасяващи земетресения и да разрушат последните сгради. 100 години без хора. Голяма част от автомобилите ще се превърнат в купчина от метал. Но тези автомобили, които са разположени в градовете с по-сух климат, ще имат по-малки щети, но все пак ще бъдат узнаваеми. А например гумите на автомобилите няма да се разлагат още дълги години. Големите мостове ще се срутят вследствие от корозия на държащите кабели. Голяма част от създадените от човека конструкции ще се разрушат в течение на близките 300 години. Много градове, под които са минавали тунелите на метростанциите, ще се разрушат и ще се превърнат в наводнени канали. Всички небостъргачи ще се разрушат. Всички сгради ще са покрити с растителност и захванати от животните, а градовете ще напомнят по-скоро на пейзаж на дива природа. ...200 години без хора. Вследствие от корозията и бурният ръст на растенията и повреди на фундамента на подземните води ще доведе до разрушаване на останалата част на сградите. Корозията ще унищожи последните останали автомобили, а в Америка има паметник с име Ранчо Кадилаков. Представлява 10 автомобила Кадилак, които са забити в земята. Благодарение на рисунките и на боята, която е използвана от художниците, те ще оцелят най-много от всички автомобили по света. А ако говорим за дървените постройки, всички до един ще изчезнат. ...300 години без хора. Градовете, построени на облатисти местности, такива като Вашингтон, Санкт-Петербург, Амстердам, Лондон и други, ще са изцяло потопени. Всички съвременни носители на информация, които са се пазили от човешката култура, такива като дискове, фотоленти,
хартии и всичко подобно ще се превърне в прах. Останалите сгради, които в основата си имат метални конструкции, ще оцелят не повече от 300 години, а след това ще започнат да се рушат. Корозията няма да пощади нито Айфеловата кула, нито небостъргачите, нито язовирните стени. 1000 години без хора. Всички съвременни градове ще бъдат покрити от растителност. Разрушените небостъргачи ще станат новите хълмове. Остров Манхатън ще се превърне в старият си вид преди заселването на хората с множество реки и езера. Доказателства за съществуването на човешката цивилизация почти няма да остане. По-малко щети ще имат сградите, които са направени от масивни камъни или от по-дебел бетон. Например, египетските пирамиди, Великата китайска стена или средновековните замъци. Но при по-силно земетресение даже и те ще се срутят. Например, Тадж Махал е построен в рисков район за земетресение в Индия. След няколко години земетресение с магнитуд от 5 бала ще го разруши напълно. Колизиума в Рим ще е покрит с растителност. Също и той би се разрушил при силно земетресение. Остров Пасхи също ще е разклатен от силно земетресение, което ще доведе до разрушаване на легендарните статуи, находящи се на него. На това място, където някога е бил Париж, няма да има нищо. Впрочем, Венера Милоска, направена от мрамор, ще остане още дълги години, понеже мрамора се счита за един от най-здравите и трайни материали. Единствените съхранени транспортни средства могат да останат луноходите, останали на Луната от времето на експедиция Аполон 15, Аполон 16 и Аполон 17, защото на Луната няма нито въздух, нито вода, нито тектонни плочи. 10 000 години без хора. До това време всичко, каквото напомня, че някога е имало човешка цивилизация, ще изчезне. Ще оцелеят само няколко каменни конструкции, сред тях са пирамидите в Гиза, но те ще са напълно погълнати от пясък. А китайската стена ще е покрита със силна растителност. Лицата, издълбани в Маунт Ръшмор, ще останат непипнати за още дълги години. И само по тях може да се разбере, че на Земята е съществувала цивилизация. 1 милион години без хора. Почти всички следи от хората ще изчезнат, а напомнящите елементи ще са само останки от черепи, а останките от космическите кораби и обломки ще летят из космоса, като единственото напомнящо за човешката цивилизация. И това беше всичко, приятели. Да, предсказанията са малко плашещи и стряскащи. Ако това се случи, това означава, че започва нова ера. Приятели, долу в коментарите споделете вашето мнение. Аз бях Айхан Инфая. Благодаря ви за отделеното време. Ценя вашето време и вашите усилия. Скоро очаквайте много нови интересни видеоклипове в моят YouTube канал. Именно за да не ги изпуснете, предполагам, знаете какво трябва да направите. Абониране с камбанка, за да получавате уведомления при тяхното качване. Благодаря ви, приятели. Чао и до скоро!